Бюлетин откат. Гражданинът Иван Петров връхлетя с Москви 403 във витрината на сладкарница Малина и кацна върху баничките тригуните. Старшина Георгиев откат зададе няколко служебни въпроса на местопроизшествието. Моля ви, записа. Гражданино, мога ли ви задам няколко служебни въпроса, които не са от вашата, обаче са от моята компетенция? Вие ли успехте да връхлетите с това Москви 403 и да се накъсате като неидентифициран летящ обект у витрината на сладкарница Малина? Аз. Дайте си документите. Другари старшина, намирам се в крайно душевно разстройство. Жена ми е болна, щупен крак, двоен апендикс, косопат, късогледство и ритната в челото от кон. Ваши ли са документите? Мои са. Дайте си колата. Не мога да я дам. Документите да ви дам. А тъй, ваша ли е колата? Моя. Дайте си тогава документите. Другари старшина, нали ви казах, дъщеря ми 3 седмици не се е прибирала в къщи. Връчиха ми заповед за уволнение. Загубих портмоне с 300 лева и ми откраднаха 3-крилен гардероб, другари старшина. Ваша ли е колата? Моя. Бе, дайте си документите, бе. Другари старшина, произхождам от бедно инженерно семейство. Още от малък съм закърмен с прогресивните идеи на нашето време, а на една акция за вторични суровини сам принесох пернишка печка 80 кг. Ваша ли е колата, бе? Моя. Дайте си документите. Другари старшина, защо не вземете документите на архитекта, построил тая сладкарница? Бунака му с бунак. Да беше дигнал малко по-високо витрината, никога нямаше да се нахакам в сърдини, банички и прочее. Ваша ли е колата? Моя. Бе, дайте си документите, бе. Другари старшина, стига с тия документи. Вижте човека. Човек. Това звучи гордо, другари старшина. Никъде не е писано документ, това звучи гордо. Гражданино, ваша ли е колата, бе? Моя. Другари старшина, омръзнахте ми с едни и същи въпроси. Сега пак ще ме питате, ваша ли е колата? Моя. Ми дайте си документите тогава. Нати ги, бе. Нати и палката, бе. Вземи и шапката, бе. В този момент възрастен пенсионер пресече на 20 метра вдясно от пешеходната пътека неправилно и старшината го върна. Я, бе, пенсио, я тука. Къде си ръгнал? Моля, Не те викам да ми се молиш. Кажи, къде си тръгнал? тръгнал съм за отсреща, за магазина за електроуреди, откъдето ще си купа една кружка, която ще завинта на полюлея да ми свети. Аз ще ти светна една глоба на тебе. Защо ми гъгнеш, бе? Защо така ми фъфлиш? Щото съм си забравил чуенето вкъщи и не мога да ги издокарвам. Защо пресече от тука? Защо не мина по зебрата? Никъде не виждам зебра, пък и не мога да язда. По пешеходната пътека. Че вие на пешеходната пътека зебра ли викате? И зебра и викаме и пешеходна пътека. Що не се уточните поне? Так тогава да ме викате, бе. Що ма караш да минавам по зебрата ти, да не би отсреща също да има магазин за електроуреди, де ще мога си купа кружка да си я завинта на полюлея да ми свети? Отсреща има баничарница. Да, ама аз не мога си купа банишка, която да си я завинта на полюлея. Виж какво, бе. Ти си купиш дървено пардесю, ако миниш от тук. Ще те сгази некоя кола и че се гметстваш и направо в Пирогов. Аз не искам да хода в Пирогов, аз съм човек с характер. Аз съм тръгнал за отсреща, за магазин. Знам, къде си тръгнал, бе. Тръгнал ти за магазина за електроуреди, да си купиш една кружка, която се я завитиш на поле в свете. Вземи го от устата. Виж ко, ще те сгази кола и ще направи на кайма. Къде ще ме сгази? Тука. На пешеходната пътека не може ли да ме сгази? Може. И ти сега, що как не ме сгази колата оттам? Ме връщаш да мина по пешеходната пътека, бялким там ме сгази.
Тебе за той ли ти плащат? Виж какво бе, ти че ме сбъркаш мене. Трай. Ще те сгади кола ти рекох бе. Дай 1 левло ми нема какво ми говориш. Ама аз съм тръгнал. Знам те за къде си тръгнал бе. Си купиш една баничка, ти я завитиш на поличката ти свети. Ти ме объркай мен. Няма да говориш. Няма да говориш, дай 1 лев. За 1 лев ли ме нахортува толкова с празни приказки? На ти 5 лева, като ги свършиш, се обади пак и докато минавам, не ме спирай. В този момент старшината припадна.